село Калапот, което през 1953 година гърците прекъснаха на панорама, се намира на 20 км северо-западно от общински център, просечен високо прохода, отделящ планините Штудер от Змийница и Драмското поле от Елешкото поле. Според някои източници, най-вероятното обяснение на името Калапот е от гръцкото Калаподи, кълъп за обувки, вероятно свързано с географията. Селото е в дълбок дол между Штудер и Змийница. Възможно е и да е от Калос, хубав и Поди, крак. Старото местно население на Калапот е чисто българско. До към първата половина на 19 век селото е развито железодобиването. По-късно се развива и въглищарството, а след това част от населението се занимава с кираджийство. Около Калапот е имало много стари рудни галерии, свидетелство за развито през средновековието рударство. Калапот било известно като село на църкви и манастири, общо 9 на брой. В центъра на селото в 1841 година е изградена църквата Успение Богородично, а през 1856 година е завършена църквата Свети Димитър, която е изографисана в 1874 година. За съжаление, в днешно време и в двете църкви всички български надписи върху стенописите и иконите са преправени на гръцки, което от само себе си е истинско куштунство. Църковният комплекс Успение Богородично включвал и смесено училище с прекрасна сграда, от която до днес са оцелели оскъдни останки. Всички жители на Калапот в началото на 20 век вече са под върховенството на българската екзархия. По данни на секретара на екзархията Димитър Мишев, в 1905 година в Калапот има 3200 българи екзархисти и функционира българско начално училище с двама учители и 129 ученици. При избухването на Балканската война в 1912 година 35 души от Калапот са доброволци в Македоно-Одринското опълчение. В 1913 година, по време на Междусъюзническата война, Калапот е разорено и опожарено от гърците. През 1913 и 1918 година, които калапожени до днес назовават като първото и второто бягане, почти цялото население е прогонено и завинаги се изселва в България, като там остават само 2-3 семейства. Най-много наследници на бежанци от Калапот днес има в Неврокоп, градът, който от 1950 година е вече Гоце Делчев, където основава цял квартал, наречен Калапотската махала. Специален инициативен комитет с подкрепата на община Гоце Делчев се зае да издири пръснатите из цялата страна и чужбина родове и наследници на бежанци от Калапот, които на 25 юни 2016 година бяха поканени на първата по рода си земляческа среща. Програмата на Калапотската среща започна с водосвет и панахида в храм Успение Богородично, където се случиха трогателни срещи между отдавна разделени хора. В градския парк бе засаден символът на бежанците от Калапот – Калапотския чинар, който и до днес символизира центъра на селото им отвъд границата. Дълбок спомен от земляческата среща у калапождани ще остане при създаването на традиционната калапотска сватба. А песента «Дуйни ми, дуйни, тих ветрец», смятана за химн на бежанците от Калапот, даде началото на народното веселие на земляческата среща на калапождани.